Годжо, понеже няма в момента момичета други, които искат, ще сборим с едно момче. Сезен Бехчетова, Русе, възпитаничка на град Русе спортно училище, срещу Дженгис Искендер Годжо. Темпо е кого? За мъжа или за жената за казвайте. Ой, не се намаза преди разговор. Ай, ти. Ай, топ такъв. Тия жени са много лоши. Сега всички жени, като се приберат в къщи, да виж колко става. Да наберат малко сила. Че сега по сбора не може мъжите да пинат малко, те пинат. Yeminle de söküldü galiba. Al bakalım buzlu kaynadı. Ne yarasın kanıyor onun. Сезен Бехчетова тази година стана втора на Русянско първенство за момичета. Победител по точки Сезен Бехчетова.